Една от най-хубавите зимни приказки, които природата е сътворила, можете да прочетете в България. Бялата магия на планините е опияняваща. Съчетанието от сняг, слънце и добро настроение ще ви накарат да разказвате за тази чудна земя, за хората и прекрасните мигове на сливане с красотата. Половината от територията на България се заема от разнообразни по височина, площ и характер планински масиви, които са подходящи за почивка, спорт и туризъм през 4-те годишни сезона. Пирин е втората по височина планина в България. Тя е с най-ярко изразен алпийски характер. Намира се в югозападната част на страната и заема площ от около 1210 квадратни километра. Климатът е планински, със силно средиземноморско влияние, затова в Пирин има много слънчеви дни през годината. Възпети в народния фолклор, върховете на Пирин са идеално място за зимен, ски и алпийски спорт. Повече от 60 от тях имат височина над 2500 метра. Най-високият връх е Вихрен – 2914 метра. В северната част на планината се намират повече от 150 ледникови езера, а най-високо разположеното – Горнополежанското – е на 2710 метра. Това е най-високото ледниково езеро на Балканите. Заради уникалната природа на Пирин е създаден национален парк. Той обхваща почти цялата северна част на планината и има площ около 40 000 хектара. Поради изключителната му ценност, от 1983 година с решение на ЮНЕСКО, парк Пирин е включен в Конвенцията за защита на световното културно и природно наследство като биосферен национален парк. Непосредствено под най-красивата и най-висока част на планината се намира град Банско, любимо място за българските и чуждестранни туристи. Градът има население 12 000 души и е разположен на 925 метра над морско равнище. Банско отстои само на 160 км от столицата на България – София, и несъмнено е един от най-предпочитаните ски курорти в страната. Условията за спорт и почивка тук са едни от най-добрите на Балканите. Множество ски писти, няколко седалкови лифта и ски влека, възможност за хелиски, обслужени от хеликоптери, специално изграден сноуборден парк. Пистите са обезопасени и идеално поддържани, а за спокойствието на туристите през зимния сезон работи 24-часова спешна помощ. Южно от Банско се намира Шилигарника, най-големият ски курорт в Пирин. Лифтът има капацитет 800 човека на час, а дължината му е 706 метра. Непосредствено под връх Тодорка, на 2 км и 450 метра над морска височина, се намира най-високата ски писта в България, на която има условия за спорт до края на месец май. Гостоприемството на Банско е уникална комбинация от природни забележителности, богато историческо и културно наследство и съвременни туристически удобства. Двата църковни иконостаса, етнографската изложба и къщата на изкуствата представляват културни забележителности. В постоянната експозиция на икони са изложени най-добрите образци на Банската живописна школа. Архитектурата на Банско е самобитна и автентична, запазила историята на града и духовните търсения на неговите жители. Високи стени с двойни порти ограждат възрожденски каменни къщи. Множество хотели, ресторанти и заведения за бързо хранене ще ви дадат представа за най-добрите традиции на българската кухня и ще отговорят на индивидуалните ви предпочитания. Тук ще чуете характерната звучност на мъжките бански песни. Едно изключително явление в българския фолклор. Ще вкусите местните кулинарни специалитети, капама и шашлик, ще усетите слънцето на България в отлежалото банско вино.
Родопи е най-живописната планина в България. Дълбоките речни долини, високите ридове, топлите и скътени села създават усещане за топлина и уют. Това впечатление се засилва от гостоприемството и мъдростта на хората от този край. Родопа е планина, оставила вековни следи върху историческата памет на българите. Със своята неземна красота, тя е любимо място за почивка. Тук човек може да се зареди с космическа енергия и да докосне звездите. Неслучайно планината е родно място на легендарния Орфей. А древногръцкият поет Омир нарича Родопи снежните планини на траките. В сърцето на Родопите е перлата на българските планински курорти – Пампорово. Разположен на 1650 метра над морска височина, в подножието на връх Снежанка, той е най-популярният и най-големият ски курорт в България. Лифтовете и влековете, обслужващи пистите, са с капацитет 7000 човека на час. Те минават през вековни борови и елхови гори. Зимата тук е истински рай и за сноубордистите. За тях е построен специален халфпайп, дълъг около 150 метра с 3-метрови стени. Липсата на лавини и резки промени във времето гарантират спокойствие и безопасност по време на престоя ви. Общо снежните дни са над 150, а снежната покривка често достига до над 2 метра. Ски пистите на Пампорово са с различна дължина и степен на трудност. Независимо дали сте начинаещ или опитен скиор, спускането по тях е незабравимо удоволствие. Ако все още не сте се научили да карате ски, не се притеснявайте. Ски училищата в Пампорово са едни от най-квалифицираните в Европа. За начинаещи са построени няколко зелени писти и няколко плаца с мини-оборудване и мини-влекчета. За напреднали има няколко много стръмни черни писти. Пампорово е привлекателно място за туристи със своята прекрасна природа, чист въздух, слънчеви и прохладни дни. В близост до него се намират курортните селища Стойките, етнографският комплекс Широка Лъка, Момчиловци, Проглед, град Смолян, някои от които са включени в списъците на ЮНЕСКО.
Рила е най-високата планина на Балканския полуостров с връх Мусала, 2925 метра. Величествените гледки от нейните склонове са неописуеми. Сините очи на красивите езера, повече от 200 на брой, ручеите и потоците, пъстрият килим от поляни и заснежени хълмове създават усещане за вечност. Най-големият курортен център на Рила е Боровец. Разположен е на 1350 метра над морска височина. Заобиколен е от вековни борови гори, откъдето носи и името си. Намира се само на 73 км от София и е лесно достъпен. Любимо място за лов на българските царе в миналото, днес Боровец е модерен ски курорт от висока класа с луксозни и разнообразни развлечения. Предлага отлични възможности във всички области на зимните спортове. Ски спускане, ски скокове и биатлон. Курортът е бил домакин на състезания по слалом, валидни за Световната купа по ски алпийски дисциплини. Има добра снежна покривка от края на декември до края на април. 18 ски писти с обща дължина 40 км. Пистите за биатлон са отдалечени на почти 2 км от центъра на курорта с обща дължина 18 км. Ски центърът се обслужва от 14 ски влека и 3 седалкови лифта. Има 8 машини за изкуствен сняг и над 200 професионални ски инструктори, владеещи различни чужди езици. Организират се и екскурзии, включващи ски маршрути, като групите се водят от опитни алпинисти. По време на тези обиколки могат да се видят много живописни места в Рила. Седемте рилски езера, връх Мальовица, връх Мусала и други. Луксозните хотели, ресторанти, дискотеки и магазини осигуряват първокласно преживяване за всички туристи. Боровец е възможно нощното ски практикуване и планинската спасителна служба работи 24 часа в денонощието. В курорта се организират и други нощни атракции. Ски карнавалите са истинска фиеста, а вечерите, в които се раздават ски сертификати, се помнят дълго.
Витоша се издига непосредствено над столицата на България – София. Тя е един от символите на града и негов запазен знак като най-високата столица в Европа. Макар и неголяма по площ, в сравнение с останалите високи планини в България, Витоша е концентрирала много положителни фактори у себе си. Високи и привлекателни върхове, хубави гъсти гори, много туристически и два алпийски обекта, достатъчно снеговалежи за стабилна снежна покривка. Като се прибави и непосредствената й близост до най-големия град и столица на България, става ясно защо тази планина е толкова посещавана и обичана. Тук се намира най-голямата естествена ски писта в България – огромният склон Стената. Тя е оборудвана с два кабинкови лифта. Седалковите лифтове, скивлековете, снегоподдържащите машини са малка част от удобствата, които създават добри условия за отдих, спорт и туризъм. Друг основен туристически център е хижа Алеко, която е началният пункт от българската част на европейския пешеходен маршрут Е4. Българските планински курорти предлагат уникални условия за прекарване на зимната почивка или за практикуването на любимия спорт. Невероятното съчетание между сравнително меката зима у нас и отличните ски условия са предпоставка за незабравимо прекарване сред българските планини. Елате и ще се връщате отново и отново в очакване на следващото приключение.